Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте. Какво готвите най-често вкъщи? Пилешко и свинско. Картофи и кюфтета. Мишмаш. И месе. Зели с свинско месо. Зеленчуци повечето. Защо? Защото сега има времето и ще мине време, ще ги търсим, няма да ги има. Чушки, зелен боб, патлажан. А експериментирате ли? Не. Не. Но гледам, старая се към по-здравословно хранене вече, защото възрастта ни... О, не съм аз човека, който готви вкъщи, така че... Мусака, супатовчета. Боб. Защо? Защото няма пари за друго нещо. Ами, много често не готвя. Ами, защото нямам време с детето и... Все пак, какво успявате да хапнете? Какво успявам да хапна? Ами, най-често плодове, зеленчуци, да, доста често китайско се поръчваме. Най-често? Ами, ние готвим различни неща. Най-често мусака. Гивеч, зели с пилешко месо. А експериментирате ли в кухнята? И това го правим, да. Например, кой е най-последният ви експеримент? Ами, правих едни такива интересни работи китайски. Да, нещо от рода на суши. Добре се получи, да. Другия път ще го поканя. Пържени кюфтета, салата от домати, краставици. Какво доставя най-голямо удоволствие в кухнята? По принцип не обичам да готвя, готвя по задължение. Ми, не готвя аз. А все пак, когато някой готви, най-често какво е то? Ми, по-елементарни неща. Яйца, пържени картофки, така. В Италия сме в момента. Честно, не се сблъскаме с тукашните начини на хранене. Така че почти, докато сме там, пък паста и спагети, както упомена моята съпруга. Общо взето е това салати, горе-долу се храним здравословно. А като върнем луканки, суджуци, които не сме го яли там, се го наваксаме от... Се го наваксаме от тука! Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.